Еконт Експрес, град Русе. Добър вечер. Добър вечер. Искам да ви питам за една услуга, която предлагате. Казва се двупосочна пратка. Да. Какво представлява? Двупосочна пратка, пример давам. Ако имате счупен телефон, искате да го изпратите до определен сервис в София, донасяте телефона при нас, пакетираме го и го изпращаме на определен сервис, като заплащате двете куриерски услуги, отиване и връщане, като за връщането получавате 10% отстъпка. А как да си платя ремонта? Ремонта може да си платите още при изпращането на телефона при мен с наложен платеж изплати. Да, и куриера ще даде парите на сервиза, те ще ми правят телефона и после куриера ще го вземе обратно и ще го докара с 10% отстъпка втора. Точно така, без да давате каквито и да е било някакви други нареждания, разпореждания. Супер, благодаря. Приятна вечер.